Айде тогава с така да направим. Ще махаме само толкова да той без магазин. Да, по-добре. Дайте балабайки, аз след това ще ме изпълня. А ти не си служен? Аз не съм. А ти? Още не. Търсим булка, някой знаеш. То така е, баба знае. Скромно с благ характер. Някой е годна женица. Сгодна трябва да е, батко, задължително. Васиш, ще има ли тук? Не. Точно се карим да записвам тук. В едно студице сме. Имаше една пишка да ще свърши работа. Поне големи финали до свири безрак. Да, свири безрак. Ще го правим. Това е било. Ходим? Как да видим? Затвора? Да. Кой беше? Аз и ще ме напиша. Знаеш кой ръкийка съм за? Позапичаме. Това е тая кока ли? Чудо. Аз го зависих с нея рамосно. Остава лагма, що пилка, бе. Остарел се казва, остарел. Казва. Като слушаш парчето и всички високи издясно. Ето, може ли? Да. На кой водиш? На този водиш? На този водиш. И това ще... Кой ще помни? Начало. Да, защото след като наведнъж се записва, ще ми трябва и то процесор грозен, който исках сега умело да изтегне. Не си го настроил. Да, тук имам, чакай.
Така ли? Не служи слушалките, да виж. Дай на малко. Не, мъничко си взе го. То не слагай много. Аз много махна, аз предпочитам без него. Не, остави малко.